Здравейте, хора! Това е Artex Room, аз съм Димитър. При малко си мислех какво ли да нарисувам за днешното видео и случайно паднах на един човек в интернет, който стоеше и се чудеше дали бих искал да го нарисувам за днешното видео, и аз реших да го нарисувам за днешното и да ви го покажа. Затова започвам сега. Затова ще се видим след малко, като свърша с това. До после. Ето го човека, който ме гледа шум и продължава. Ако ви е харесал, харесайте видеото, ако не, кажете защо в коментарите. И с вас ще се видим в следващото видео, ако искате. От мен това за днес. Ако има нещо, няма нещо.